Най-малко 4 души са загинали при руски въздушен обстрел в Донецка област. Не се съобщава за ранени. На свой ред, украинските сили съобщиха, че системите за противовъздушна отбрана са унищожили всички 9 безпилотни летателни апарата, изстреляни по време на руска атака в източните и южните региони. В Съединените щати, председателят на Камерата на представителите Майк Джонсън представи предложение за отделяне на военната помощ за Украина от другите помощи за Израел и Тайван. Джонсън заяви, че новите законопроекти предвиждат приблизително същия размер помощ, но ще включват разлики, сред които и суми под формата на заем. Критици обаче твърдят, че това е равносилно на по-нататъчно ненужно забавяне, тъй като законопроектът на Сената бе прият преди два месеца. На свой ред президента на Украина Володимир Зеленски призова съюзниците да покажат същото единство, което показаха, когато помагат на Израел. Дация партнери в еднист свито. Целият свят стана свидетел на съюзническите действия в небето над Израел. Те показаха колко ефективно може да бъде единството в защитата срещу терора, когато то се основава на достатъчна политическа воля. Европейското небе отдавна можеше да получи същото ниво на защита, ако Украина беше получила подобна пълна подкрепа. Терорът трябва да бъде победен навсякъде. По-рано посланникът на Украина в ООН Сергей Кислица обвини Русия в цитирам добре планирана операция под вълши флаг, застрашаваща окупираната от Москва атомна електроцентрала в Запорожие. Това стана по време на размяна на реплики от двете страни относно състоянието на най-голямата атомна централа в Европа. От своя страна ръководителят на Международната агенция за атомна енергия Рафаел Мариано Гроси заяви, без да приписва на никого, че трите безразсъдни атаки от 7 април на САМ са поставили света, цитирам, опасно близо до ядрена авария.